задача първа, стойността на израза е. Пресмятаме. Корен от 2 минус 1, 3 плюс 2 по корен от 2, корен от 2 плюс 1. Тук ще рационализирам. Така. Знаменател остава 2 минус 1. А в числителя имаме корен от 2 минус 1 цялото на второ, 3 плюс 2 корен от 2. Или корен от 2 на втора минус 2 пъти корен от 2 плюс 1 умножено по 3 плюс 2 корен от 2. Това е 2 плюс 1 е 3. Така, това е сбор по разлика, или е 3 на втора минус 2 по корен от 2 цялото на втора. Това прави 9, 4 по 2 е 8 или единица и това съответства на отговора. Втора задача, ако 30% от А плюс Б е равно на 120% от Б минус 2 пъти А, то колко е А върху Б? Ами 0,3 по А плюс Б да е равно на 1,2 Б минус 2 пъти А. Тук ще го направя от десетични в обикновени дроби. Това е 3 десети А плюс Б е равно на 12 десети Б минус 2 пъти А. Съкръщавам на 10, разкривам скоби. 3 пъти А плюс 3 пъти Б е равно на 12b минус 24a. Ще прехвърля А от ляво, Б от дясно. Става 3 пъти А плюс 24а е 12b минус 3 пъти Б. Тук имам 27а е равно на 9b. Деля на 9 или 3 пъти А е равно на Б и от тук А върху Б е равно на 1/3 или това съответства на отговор Б. Трета задача, ако x1 и x2 са корени на уравнението x квадрат плюс cx плюс c минус 3 равно на 0, то израза x1 на квадрат плюс x2 на квадрат е най-малък, ако c е равно на. Ами, тук ще преработя малко израза. Ще добавя 2 пъти x1, x2 и за да разбира се да не го променя, ще извадя 2 пъти x1, x2. Тогава първите три събираеми са точен квадрат или израза се свежда до този вид. Да, но x1 плюс x2 е минус b върху а, тук е минус c върху 1, което е минус c, а x1 по x2 е c върху а или c минус 3 върху единица, което е c минус 3 и ще заместя в израза. Тук става минус c квадрат минус 2 пъти скоба c минус 3. c квадрат минус 2 пъти c плюс 6. Да, но това е квадратен тричлен. Неговия старши коефициент е единица, така че c квадрат минус 2 пъти c плюс 6. Графиката му би изглеждала като парабола с върха надолу, като хикстата координата на точка С, която ще напише като C0, ще бъде равна на минус b върху 2 пъти А, ако разбира се
е AC квадрат плюс BC плюс 6. Тук става минус 2 върху 2 по 1. Тоест, координатите на тази точка са 1 или при отговора е при c равно на единица, x1 в квадрат плюс x2 в квадрат ще има най-малка стойност, което отговаря на отговор Г. Така, задача четвърта, да се намерят стойностите на параметъра А, за които системата, няма да я зачитам, няма реално решение. Хайде да от първото уравнение да изразим y и да заместим във второто. Какво ще се получи? Хикс квадрат плюс ах минус единица плюс 2 равно на 0, или в крайна сметка се получава хикс квадрат плюс ах плюс 1 равно на 0. Системата няма да има реално решение, ако съответно това уравнение няма да има реално решение, но това уравнение няма да има реални корени, ако дискриминантата е отрицателна. Колко е дискриминантата ми? А квадрат минус 4. Тоест, това се разлага на А минус 2 по А плюс 2. И това искаме да е по-малко от 0, числова ос. Първият корен е А1 равно на 2, А2 на минус 2. Така, старшия коефициент е положителен. На нас не трябват отрицателните решения, или А принадлежи на интервала от отворения от минус 2 до 2, което отговаря на отговора. Задача 5. Решението на уравнението няма да го зачитаме. Първо ще определим дефиниционното множество. Хикс минус 1 да е различно от 0, или хикс различно от 1. Хикс минус 2 да бъде различно от 0, или хикс различно от 2. И 3 минус хикс квадрат минус 2 да бъде различно от 0. Да, но 3 минус хикс квадрат минус 2 се разлага на минус хикс минус 1 по хикс минус 2, така че напълно се покрива от решенията на горните две. Или окончателно дефиниционното множество е хикс принадлежи от минус безкрайност до единица, от единица до двойка и от 2 до безкрайност. И пристъпваме към решаване. Хикс плюс 2, хикс минус 1 плюс 2 пъти хикс минус 2. Сега, тук ако го разложа, ще излезе знак минус и като го прехвърля от другата страна, този минус ще стане плюс. Така, всичко това е равно на 0, хикс минус 1, хикс минус 2. Хикс квадрат минус 4 плюс 2 пъти хикс минус 2 плюс 3. Върху знаменателя няма да го пиша, равно на 0, или хикс квадрат плюс 2 пъти хикс минус 3 равно на 0. Това квадратно уравнение има два корена, хикс 1 е минус 3 и хикс 2 е единица. Да, но единицата не принадлежи на дефиниционното множество, така че единственото решение е хикс равно на минус 3, което отговаря и на отговор Б. Така, задача 6. Коренът на уравнението хикс минус корен квадратен 4 минус хикс е равно на 2 е. Първо, нека да го
представим във вида x минус 2 да е корен квадратен от 4 минус x. Сега, нека да определим дефиниционното множество. Стойността на израза под радикала трябва да бъде неотрицателна, което отговаря на 4 минус хикс по-голямо или равно на 0 или хикс по-малко или равно на 4. Да, но за да има изобщо уравнението решение, неговата лява част хикс минус 2 също трябва да бъде неотрицателна. Т.е. хикс да бъде по-голямо или равно на 2. Така че, за да има решение това уравнение, трябва хикс да бъде по-голямо или равно на 2 и по-малко или равно от 4. Т.е. да принадлежи на затворения интервал от 2 до 4. И сега вече може да пристъпим към решаване. Повдигаме двете страни в квадрат. Така, съкръщаваме четворките, прехвърляме хикс от лявата страна. Хикс пред скоби, скобите хикс минус 3 равно на 0. Първия корен е хикс равно на 0, втория корен е хикс равно на 3. Сега нулата няма как да бъде решение, така че защото не принадлежи на интервала от 2 до 4, така че остава единственото решение хикс равно на 3. Това отговаря на отговор Г. Така, задача 7, числото, няма да го зачитаме, равно на, ще го препиша, логаритъм при основа 2 от логаритъм при основа 3 от 9 на 8. Ами, тук ще го модифицирам последния начин. При основа 3 от 3 на степен 2 цялото на степен 8, което става логаритъм при основа 2 от логаритъм при основа 3 от 3 на степен 2 по 8, което е 16. 16 ще го изведа отпред. Става логаритъм при основа 2 от 16 по логаритъм от 3 при основа 3. Да, но логаритъм от 3 при основа 3 е единица, или това е равно на логаритъм при основа 2 от 16. Така, сега 16 ще го представя като степен на двойката. Логаритъм при основа 2, това е 2 на четвърта или 4 логаритъм 2 при основа 2, единица или равно на 4. Това отговаря на отговор В. Задача 8. Ако логаритъм от хикс минус 2 при основа y е 0 и хикс на степен y минус 2 е единица, то колко е y на степен хикста? Ами първо тук малко дефиниционно множество. Хикс минус 2 трябва да е строго положително, което означава, че хикс трябва да бъде по-голямо от 2 и y трябва да бъде строго положително и да бъде различно от единица. Второто уравнение при тези условия е напълно дефинирано. Добре, пристъпваме към решение. Логаритъм при основа y от хикс минус 2 равно на 0. Нулата ще я представя като логаритъм при основа y от единица. И след като антилогаритмувам, тук ще получа, че хикс минус 2 трябва да бъде равно на 1 или хикс да бъде равно на 3. Така, замествам с хикс равно на 3 във второто уравнение и става 3 на степен y минус 2 равно на 1, 3 на степен y по 3 на степен минус 2 равно на единица, 3 на степен y по 1 девета равно на 1,
3 на степен y е 9, откъдето y е равно на 2. Така поглеждаме, тройката принадлежи на дефиниционното си множество, двойката също изпълнява необходимите условия или трябва да сметнем израза y на степен хикста, което отговаря на 2 на степен трета, което е 8 или отговора